Здравейте хора, аз съм Петър Геймър и днеска играем Слитерио и се завръщам отново. Сега ще напишем името. Геймър 1, 2, 3, 1 3, 1 Опа 3, 1 Просто готово. Сега ще изиграем една игра. Не очаквайте да съм някакво такова про. Само аз се играя. Правя го за вас. Оп. О-о. Да има. Оп. Готово. Сега ще го издадем. Само някой да не ми го издаде преди мене. Оп! За малко да го цъфна това. Как ме уби, бе? Сега пак ще играе. И... Извинете за паузата. Просто баща ми влезе. Сега трябва да убием някой от тея. Оп, готово. Оп. Тук. И го взехме. Целия. Без никой да не го отправи. Сега ще се опитам да затворим този пич. Оле! Ще успеем да го видим. Убихме някакъв друг. Оп, и вземахме го. Сега ще пуснем буста. И ще издадем другия. Сега се махнем, за да не някой да не ни прецака. 2000 точки сме. Оп, и то ще го изядам. Не, че ми го открадна. Сега ще умреш или аз ще умра, но трябва да поне да се опитам да умреш. Дето ми изади човек. Трябваше. Поне се опитах. Тъй. Какво иска? Добре, ето иска. Сега да си изберем някой скин. Да видим кой да си изберем. Не. Някакъв такъв искам. Само че да му виси нещо. Ето се. Ще трябва да се Опа! Първата ни жертва. Оп! Готово. Ще го изпреваря. И се прецаках. Хоп. Тъй. Изядохме го. Трябва да го настигнем и се прецаках. Не съм про на тая игра. Я да пробвам онлайн. Да видим какво ще стане. Те са прот. Направо, нали?
Първия 10 с 10 000. О, супер. Ще го изям. Се опитам да го изям. Това е грамадния. Се опитам. Представете си, хора. Това го прецака. Как го прецака? И ще стане грамада. И много лаги на... Оно е по-добре да играем на това. Обикновено тук нямаш. Но аз имам Wi-Fi. Ама в момента няма да играя на това. На онлайн. Исках да го мина, ама не стана. Разкарай се. Пак ще играем. Оп, готов съм. Ето. Аз станах една от точките му. Пак ще играем. 6. Оп, готов съм. Това си е готов. И пак. Все пак прецаквам хората. Добре. Но и мене. Същото, което е лошо. Този път не умрях като някакъв нуб. Ти кой искаш? Много. Явно това е про да не се блъска у мене. Ута. Сега бягаме от тук. Сега ще намерим някой друг. Тебе. Мъничка. Човек. Питвай се. Как? Молби. Гадни реклами. Чакай да се изключа Wi-Fi. И давай. Ще играем. Хоп. Готов. Как умрях? Ти не е честно. Добре, хора, мисля това да е за този клип и чао-чао.